Темата с книгите за инструктажите е нещо, което доста често обърква работата на работодателите. В 18-годишната ни практика виждаме, че Инспекцията по труда при една проверка винаги проверява книгите за инструктажите. Това е тема, която винаги стои на дневен ред при една проверка от Инспекцията по труда. Много често се сблъскваме с грешки или неточности при попълване на книгите. Особено при малките и малки предприятия, доста често книгите липсват. Забравяме да купим книги, забравяме да направим тази част от бюрокрацията. Доста честа срещана грешка е формата на попълването. Не попълваме правилните полета. Друга грешка е поредността на подписите. Кой трябва да подпише книгата за инструктажите. Друга неточност, която допускаме, това е да направим инструктажите проформа. Тоест, да кажем на нашия бъдещ колега, просто се подпиши в книгата. Доста чести грешки при попълването на книгите за инструктажите са периодиката, на която трябва да бъде попълвана. Друга често срещана неточност е в коя книга какво трябва да отразим. По темата инструктажи по здраве и безопасност имаме две основни книги. Едната книга е за начален инструктаж, втората книга е за инструктаж на работното място, периодичен и извънреден инструктаж. Специфичните книги са за ежедневен инструктаж, външни посетители и външни работещи. В това видео ще разгледаме основните книги, свързани с здравето и безопасността. Начален инструктаж, инструктаж на работното място, периодичен и извънреден инструктаж. Книгата се попълва, когато се назначава нов служител в компанията с датата на назначаването му. В книгата се изписва името на фирмата, на корицата, след което самата книга е публикувана наредба РД 072 за условията и реда за провеждане на периодично обучение и инструктаж на работниците и служителите по правилата за осигуряване на безопасни и здравословни условия на труд, където са обяснени изискванията за провеждане и документиране на инструктажите по безопасност. На първата страница от книгата, която е за попълване, също се изписва името на предприятието и следва да се попълват всички полета, които са в таблицата в книгата. Не се оставят празни полета, също така не се слагат знаци за повторение, не се слага подпис на цялата колона, трябва всичко да е изписано ред по ред. Номер, като номер се изписват номерата подред в книгата. Изискването е да се изпише името и фамилията на лицето, което се инструктира. Звеното в компанията, ако става въпрос за офис, се изписва офис и градът, в който се намира. Длъжността на инструктирания, дата на провеждане на инструктажа. Тук се подписва инструктираното лице и в последната колона се подписва лицето, което е провело инструктажа. На същия човек при назначаването се попълва и книга за инструктаж на работното място, периодичен инструктаж и извънреден инструктаж. По същия начин на корицата се попълва името на фирмата, както и на първата страница. За новоназначените служители, освен началния инструктаж, се попълва инструктаж на работното място, който може да бъде на същата дата с началния инструктаж или на следваща дата. След преминаване на инструктаж на работното място, самия служител се допуска вече до самостоятелна работа. Отново се попълва номер по ред в книгата, двете имена на инструктираното лице, отново звеното, в което е назначен, длъжност, отново дата на провеждане на инструктажа. И тук има едно допълнително поле, в което се въвежда видът на инструктажа, в случая на работното място. Подпис на инструктираното лице, подпис на лицето, което провежда инструктажа
И в последната колона има подпис на ръководителя, който разрешава самостоятелна работа. Този подпис се слага единствено при инструктаж на работното място. В същата книга се въвеждат периодичен инструктаж и извънреден инструктаж, като номерацията си е по ред в книгата и отново се попълват всички полета. Вече във вид на инструктажа се записва периодично. Полага се подпис на инструктираното лице и подпис на лицето, което извършва инструктажа. По същия начин, когато се налага провеждане на извънреден инструктаж, се документира в същата книга. Периодичен инструктаж се провежда за всички служители минимум веднъж годишно и се документира в книга за инструктаж на работното място, периодичен инструктаж и извънреден инструктаж. В книгата се вписват новите служители, на които освен начален инструктаж се документира инструктаж на работното място. След това под пореден номер се вписват всички служители минимум веднъж годишно, като в графа вид на инструктажа се записва вече, че е проведен периодичен инструктаж по безопасност. Изисква се подпис на инструктираните лица, както и подпис на лицето, провело инструктажа. Графата подпис на ръководителя разрешил самостоятелна работа не се вписва нищо, тя остава празна. Извънреден инструктаж по безопасност и здраве при работа се прави, когато има извънредни обстоятелства, например при трудова злополука на работното място, при някакви екстремни извънредни ситуации, като буря, земетресение, пожар, тогава също може да се прави извънреден инструктаж. Ако са допуснати някакви нарушения на работното място, също се провежда извънреден инструктаж. Инструктажът се документира отново в книгата за инструктаж на работно място, периодичен инструктаж, извънреден инструктаж, като се вписва отново с пореден номер, имена на инструктираните лица, място на работа, длъжност, дата на провеждане на инструктажа и в графа на инструктажа се записва извънреден. Изисква се подпис на инструктираните лица, както и подпис на лицето, провело инструктажа. Графата подпис на ръководителя разрешил самостоятелна работа остава празна. Всички дати, които се въвеждат в книгата, трябва да са хронологични, т.е. не може първо да се въведе датата 4.8.2026 година за проведен извънреден инструктаж и след това 2.3.2026 година за проведен периодичен инструктаж.